че не може всичко да се поставя под този знаменател. Има една ужасна патетика, която е набита в цялото това нещо. Такава ужасна патетика, че... Установено е, че има престъпления, които се извършват по такъв мотив. Супер гадно това, което се случва с това момче в Борисовата градина. Аз абсолютно съм възмутен от това. Да, нека да обясня. В смисъл, западните страни, България е една от малкото страни в Европейския съюз, които не са криминализирани така наречените престъпления от омраза. Това са престъпления, при които мотивът за извършването на криминалното деяние не е някаква лична вражда с жертвата, а принадлежността и към някаква група. Примерно, че жертвата е циганин, че е евреин, че е мюсюлманин или че е гей. Примерно. България няма в наказателния си кодекс никакви текстове, свързани с престъпленията, извършени по дискриминационен мотив, и всъщност това е така една основна тема в парада тази година, че ние очакваме тези, които имат законодателна инициатива, да въведат промени в наказателния кодекс, които така или иначе очакваме тази година да бъде променен. Между другото, вие тук сте си добре да ви кажа. Не знам дали знаете на вашите колеги в Белград какво им се случи наскоро. Миналата година мисля, че беше. Да, ние знаем, но това все още не значи, че сме добре, защото има и по-добре. Нали така нещата? Ама ние ви казваме по-лошо. Ще не е вярно. В Белград е продължил точно 3 минути. Преди да дойдат агитките на партизани и Червена звезда и да разпредуши на всичко по пътя си. Това е страшно просто. Ние се разграничаваме от такъв род поведение. Сред нас са интелектуалци, сред нас са академици, които информиран начин да покажат. Ние искаме да направим първо да образуваме хората, да проверят факти, които казва за хомосексуализма, че е вредно, опасно за обществото и за здравето поведение. Ето ще цитирам защо риск номер 1 за заразяване с СПИН са хомосексуалисти. Това е цитат на сайта БГ Здраве, ЕУ. Това е сайта, който цитира научни изследвания. Сайта БГ Здраве ЕУ не е специалист. Това е данните на департамента. Нито форума на БГ Мама, господине, моля ви. Бихте ли ми слушали? Но няма какво да слушам, това са абсолютно средно образование, които вие интерпретирате по волонтаристични начин. US Department of Health and Human Services в щатите, те казват, че хомосексуалистите са най-рисковия контингент за заразяване с СПИН, следван от наркомани, използващи интравенозно въвеждане на наркотици. Тоест на първо място са хомосексуалисти, на второ място са наркоманите. И това може да проверите както в световен мащаб, ако ще направите труда, господин Стоянов може да го проверите и за България. Къде е причинно-следствената връзка? Къде е причинно-следствена? Значи сега ще ви кажа. Значи 43% от гейовете са имали повече от 500 партньори. Това е причината. Високия промисловитет. Това го пише цитат на truenews.org хомосексуалите. Това е някакъв сайт с 500 милиона. Добре бе хора! Това не е лошо. Някой са в интернет. В България ще ви завидат. Между другото... В едно проучване 79% от хомосексуалистите заявяват, че са правили секс само с един... Че са правили секс с непознати, дори чието имена не са знаели. Значи това е цитат от... на професор Джорджи. Каква е разликата дали си гей или не? Значи, на вас не ви се случвало никога? Какво? Да имате контакт с някой, дето на другата сутрин не му знаете името. На мен не ми се е случвало. Не ми се е случвало и на много хетеросексуалите се е случвало. Аз съм израснал в семейство с 7 деца. Ако днес ви парадирате, налагате на обществото това хомосексуално поведение, утре ще искат да не изтръгват децата и ви да ги установяват, защото... Сексуалната ориентация не е поведение, което се налага, колега. Вие чели сте А и Бето. Кажете ми как се казва парад. Психология на сексуалните малцинства. Какво поведение се налага? Бихте ли казали как... Сексуалната ориентация не е английски език, че да се учи и преподава и проповядва, нито пък е Библията. Така, аз ще ви дам възможност след предаването да си говорите на високоинтелектуални теми, колкото искате. Названието на гей парада е Pride, което означава горд, превъзхождан с другите. Превъзнасям се над другите. Това е на български тълковен речник на издателство Габеров. Гей Pride означава да се гордея, да се превъзнася на другите и да превъзхождам. С какво превъзхождам? Защо така да се няма? Аз се превеждам от английски прайд, грамотен човек. Сега, спирам ви за секунда, за да включим Румен Бостанджиев, много известен български сексуалог, който ни чака на телефона. Добро утро, господин Бостанджиев. Добро утро. Какво ще кажете по въпроса за третия гей парад? За или против сте? Сега, ние сме в демократична страна и всеки човек има своите граждански права да заяви за различието си, както и да заяви несъгласието си с... Вие за или против сте? Сега, аз съм на мнение, че тези псевдонаучни аргументи, които се изказаха тук от младия човек, който се представи като клиничен психолог, нямат нищо общо с научната позиция, с
становището на Международната медицинска общност. Световната здравна организация още 90-та година е заявила, че хомосексуалността не е заболяване и всички тези твърдения, които бяха изречени, са в грубо противоречие с мнението на цялата на международна научна общност. В този смисъл подобен аргумент е абсолютно несъстоятелен, още повече при юридическите реалности в България, които защитават от дискриминация човешкото различие, в това число и различната сексуална ориентация. Ако наистина говорим за рискове, това е рисково сексуално поведение, което човек не използва презерватив, но такова поведение може да има и хетеросексуален мъж, хетеросексуална жена, така че тук нека да изразяваме личната си позиция, като казваме какви са нашите емоционални пристрастия, не да се опитваме да се скриваме за разни псевдонаучни твърдения, които са в грубо противоречие с утвърдени позиции в науката. Съжалявам, но това издава сериозни дефицити в образованието на този човек. Аз нямам информация в Софийския университет да има курсове, които третират по съвременен начин човешката сексуалност и, за съжаление, това е резултата. Всеки може да чете от интернет каквото си реши и да се представи като специалист, който заявява някакви позиции. Така или иначе, това си е свободен избор, който съответните власти трябва да решат дали да го разрешат или не, но тази възможност е регламентирана по закон. Всеки има право да заяви своето становище. Сега друг въпрос е дали точно гей парада е най-добрият начин да се работи в посока на толерантно отношение към сексуалното различие или по-скоро това е възможност на разни маргинални кръгове да се нахъсват срещу различните и по този начин да си правят реклама. Но това са вече спорни въпроси, които хората с различна ориентация най-добре могат да преценят как да решат. Добре, доктор Бостанджиев, благодаря много за това включване. Абсолютно прав е за последното, което казах. Това го забелязах под моята статия. Там така се случи. Нека обаче обясним защо всъщност се прави този парад. Да. В крайна сметка много хора се опитват да казват защо бил направен този апарат, но никой не ни пита нас защо го правите всъщност вие този апарат. Защо го правите вие този апарат? Всъщност тези, които го правят. Аз просто участвам в него вече трета година и то много с така голямо задоволство, че такова нещо се случва у нас. Най-напред този парад дава възможност на гей-лесбийската общност да стане видима. Видимостта е начин да се разбиват митовете и лъжите. Нали, че ние не сме хора, които се гримират с антенки на главата и четири ръце. То половината шоу-бизнес е такъв бе човек. Не бих казал. Значи, начинът по който медиите и шоу-бизнеса представят гей-лесбийската общност е доста стереотипен. Освен това, според мен има и друг проблем, който е столица, провинция. Според мен за различите в провинцията е доста по-трудно, колкото тук. Освен това много нехетеросексуални хора. Но във футбола, вие знаете ли за гей футболисти или за гей шоу? Освен това, този парад дава възможност на нехетеросексуални хора, които се боят по някакви лични причини да се разкрият, да се идентифицират с някаква група, да видят, че има хора, които ги подкрепят, да получат психологическа и социална подкрепа от хора, които са като тях. И в крайна сметка, на последно място, не е по важност, този парад е израз на гражданско общество, защото в едно гражданско общество, когато човек иска да защити правата си, има право